Завод. Над него облаци от дим. Народът прост, животът тежък, скучен. Живот без маска и без грим, озъбено, свирепо куче. И трябва да се бориш неуморно, и трябва да си страшно упорит, за да изтръгнеш от зъбите на туй настръхнало, в бесено псе, парченце хлеб. В залите плющат каиши, трансмисии скриптят от всеки кът и става толкова душно, че да дишаш не би могъл спокойно с пълна гръд. А недалече пролетния вятър люлее ниви, слънцето блести, дърветата опират в небето, а сенките в заводските стени. Но как е чуждо и ненужно тука, съвсем забравено това поле. Една ръка изхвърли на букулка идилиите със синьото небе. Защото миг на някаква заблуда, защото миг с размекнато сърце, би значило напразно да изгубиш работните си жилави ръце. И в този шум и трясък на машини ще трябва непременно да крещиш, да могат думите разбрано да преминат пространството, което те дели. И аз крещях години, цяла вечност. Долавях, че и другите крещят. Машините, завода и човека от най-затуления тъмен кът. И този крясък стана сплав, с която бронирахме живота си така, че служиш ли му прът в колелата, ще щупиш своята ръка. И ти, завод, се мъчиш пак отгоре да трупаш дим и сажди, пласт след пласт. Напразно, ти ни учи да се борим, ще снемем ние слънцето при нас. Завод, притиснал с мъка толкова с хора, с осаждани от черен труд лица. Едно сърце в тебе неуморно пулсира с хиляди сърца.